вечер. Много се радвам, че в този горещ ден дойдохте да уважите едни опити, които ние ще ви покажем. Това беше един 10-дневен майсторски, да го начем, или просто клас в актьорско майсторство, който беше клас със свободен достъп. Той беше организиран на следния принцип. Петя Великова и Академията на изкуството в Созопол, и поканиха да го направим. Записка се 10 души. Те самите работиха заедно с мен в продължение на 10 дни по текстове, които те сами избраха. Това са драматични монологи, с които ние ще започнем, по-скоро с части, с фрагменти от тях. И ще ви покажа някаква степен, в която тия монолози бяха разработени по време на този период. Разбира се, ние сме подбрали фрагментите, и като тук ще покажем само част от това, което сме правили. Това все пак е кратка презентация, и който има така търпението и героизма да изчака тази част, ще види втората част, която се състои от текстове на Даниел Хармс, един много важен представител на руския авангард от началото на 20 век и по-скоро на Оберио, едно обединение на автори, които се считат за нещо като предтечи на абсурдизма, европейски абсурдизъм на 20 век. Участниците в нашия лист, получили вероятно програмата, може да видите там какви монолози се изпълняват. А иначе ще ви представя участниците в workshop-а. Това са Владислав Стоименов. И аз ставам като Симона Петкова. Владислав Георгиев. Пресиян Кузов. Васил Михайлов. Полина Минчева, Невена Николова, Ева Маринкова и Йоана Александрова. Добре, ами приятно гледане и успех. Какво му е хубавото на живота ми? Ето сега трябва да отида и да пиша. Извинете, нямам време. Засегнахте най-чувствителното ми място. И ето, че се вълнувам и малко се сърдя. Но нека да си поговорим. Ще ви разкажа за моя прекрасен, светъл живот. Откъде искате да започна? Добре! Понякога човек има натрапчиви идеи. Ден и нощ мисли, да речем, все за луната. И аз имам такава луна. Ден и нощ ме мъчи натрапчивата мисъл, трябва да пиша, трябва да пиша, трябва. Едва завърша една повест и кой знае защо вече пиша друга. После трета, след третата четвърта, пиша непрекъснато. Цено препускам без спирка, като постоянно сменям конета, не мога друго яче. Какво прекрасно и светло има в това? Какъв ненормален живот? Ето сега съм с вас. Вълнувам се. А нито за миг не забравям, че ме чака недовършена повест. Вижте, мога прилича на роял. Мисля си, трябва да го използвам в някой разказ. Плува оба, прилича на роял. Мирише на хелиотроп. Бързам да запомня. Сантиментален аромат, вдовишки цвят, да го спомена при описание на лятна вечер. Ловя всяка ваша и всяка своя фраза. Всяка дума. И бързам по-скоро да заключа всички тези фрази и думи в литературния си склад. Може да свършат работа. А като оставя писането, тичам в театъра или ловя риба. Дано да отпочина, да забравя. Ала не. В главата ми вече се върти тежко чугунено гюле, нов сюжет. И вече ме тегли към масата и пак трябва да бързам, да пиша и да пиша. Така е винаги. Винаги. Нямам покой от самия себе си. Чувствам, че сипвам живота си. Че заради меда, който отдавам на някого в пространството, обирам прашеца от най-хубавици цветя. Късам ги и тъпча корените им. Но аз съм луд.
Ба, близките и познатите ми се държат с мен като със здрав. Какво подписвате? Какво ще ни поднесете? Все едно и също, едно и също. И ми се струва, че вниманието на познатите, похвалите, възхищението, всичко е лъжа. Лъжат ме като болен. Понякога се страхувам, че и сега ще ме сграбчат и ще ме завъркат в лудница. Никога не съм харесвал написаното от мен. Не се обичам като писател. Най-лошото е, че съм в нещо като мъгла и често дори не разбирам какво пише. Обичам ето тази вода, дърветата, небето. Чувствам природата. Тя събужда у мене страст. Непреодолимо желание да пиша. Но нали не съм само пейзажист. Аз съм и гражданин. Обичам и родината, и народа. Чувствам, че щом съм писател, държа се да говоря и за народа, за неговото бъдеще, за страданията му, да говоря за науката, за правата на човека и т.н. Аз говоря за всичко това. Бързам. От всички страни ме припират, сърдят се. Аз се мятам насам натам, като лисица подгонена от псета. А виждам, че животът и науката все ме изпреварват и ме изпреварват. Аз се изоставам и изоставам. И в края на краищата виждам, че у мен описвам само пейзаж. А всичко останало съм фалшив. Фалшив до мозъка на костите. Бях добре, преди да прочета глупавата ти книга. Тя разбърка нещата. Тя ми напомни колко истински романтична бях, колко надежди имах. А сега сякаш не вярвам в нищо свързано с любовта. Вече не чувствам нищо. Вложих всичко романтично в онази нощ, във Виена. И няма да го почувствам никога пак. Сякаш тази нощ взе много неща. Аз ти ги показах, ти ги прие. Сега се чувствам студена. Сякаш любовта не е за мен. Знаеш ли, реалността и любовта са почти несъвместими за мен. Смешно е, че всеки един от бившите ми сега е женен. Мъжете излизат с мен, късаме, а после се женят. След това идват и ми благодарят, понеже съм ги научила какво е любов. Аз им казвам да се грижат за жените, да ги уважават. Искам да ги убия. Те никога не ме попитаха дали аз не искам да се оженя за тях. Щях им кажа не, но можеха да попитат. Знам, че грешката е в мен, защото никога не съм чувствала някой от тях като правилния човек. Но какво означава правилния човек? Любовта на живота ти? Идеята, че може да се съединим с един човек е направо абсурдна. Зло е, нали? Предполагам, че твърде често съм била наранявана, а после съм се възстановявала бавно. Затова вече не правя никакви усилия. Знам, че няма да се получи. Трябва да се махна от теб. Веднага. Кой звяра тогава сте класна да ми разкриваш този план? Когато ти смееш да го замислиш, беше човек и мъж. И повече ще бъдеш човек и мъж, когато го изпълниш. Тогава нито време, нито място подхождаха, но ти ги би създала. Сега съм изгубявец, а той те хвърля в смут. Аз кърмила съм. Зная как сладко е детенце да погалиш, когато случи. Но дори да се усмихва в този миг, дръпнала бих боската от меките венчета, за да пръсна главицата му, ако бях се врекла да го извърша, както ти се врече за онова. Лъка на смелостта си изпъни и няма да пропаднем. Слушай мен. Когато Дънкан, уморен от пътя, захърка здраво, двамата му стражи аз тъй ще опоя, че паметта им, пазителка на нашия разсъдък, ще стане дим. А мозъкът им колба с кълбящи пари. И когато те, добре насмукани, като убити заспят шопарски сън, ти как си мислиш? Не ще ли можем да направим всичко с безпомощния Дънкан? И той всичко, тъй трудно ли ще бъде да го хвърлим върху насмуканите му пазачи,
така че те да понесат вината за делото, извършено от нас. Човечеството върви напред и усъвършенства силите си. Всичко, което сега му е недостъпно, един ден ще му стане близко и понятно. Само едно. Трябва да работим. Да помагаме със всички сили на онези, които търсят истината. По-голямата част от интелигенцията, която аз познавам, не се стреми към нищо. Нищо не върши и не е способна да се труди. Считат се за интелигенция, а говорят с прислугата на ти. Към селените се отнасят като са животни. Учат се лошо. Нищо не прочитат. От абсолютно нищо не се интересуват. Философство. А в същото време пред очите им работниците спят по 30, по 40 души в една стая, навсякъде смрад, навсякъде влага, навсякъде нарастване на нечистоплътност. И явно, че всички тези хубави думи ни служат да залъжем себе си и другите. Посочете ми, къде са ни ясни, за които се говори толкова много, толкова често, къде са читалните. Явно само в романите пишат с тях, а всъщност изобщо не съществуват. Съществува само мръсотия, простащина и азиатщина. Не ги обичам прекалено сериозните разговори. Прекалено сериозните физиономи. По-добре да си мълчим. Не реви. На теб говоря. И не ми дрънкай глупости. Щом не знаеш как трябва да се държи една проститутка, вземай си вързопа и си убирай крушите. Значи влюбена. Виж ти. И още смееш да се появяваш пред очите ми. Влюбена в един едничък, господинчо. Вземай си парцалите и да те няма. Не ви ли предупреждавах всеки ден? Не намесвайте душата си в играта. Сърбала съм и аз тази попара, наречена истинска любов. Как иначе мислиш бих могла да управлявам един публичен дом? Знам какво струват сълзите, когато ти бръкнат в душата. Изпитала съм го веднъж на гърба си и никога вече. Заклела съм се. Нима не съм ви като родна майка. Такава красива и продажна твар като теб. А изведнъж започва да скимти като кученце и да дрънка като госпожица. Ръцете му, очите му, носът му. И какво още има той твоят единствен? Кажи де. Пръстите на краката му. Крайчетът на ушите му. Пръстите му. Кажи най-сетне. С какво той е по-различен от останалите? Всичко отдавна ми е ясно. Тези премрежени погледи седмици наред, тези душевни тързания. Решила си да се гавиш с мен посред нощи? Или си мислиш, че ще те оставя да ме бодалкаш като някой мъж? Защо, мислиш, идват господата при нас? За да се влюбваш в тях, за да правиш разлика помежду им? Не ви ли повтарях всеки ден? Женички има навсякъде. Женоря на всякаква възраст, готови на всичко, омъжени, неомъжени, каквито ти се прииска. Защо тогава господата се мъкнат при нас? Ще ти кажа, съкровище мое. Тук мъжете си почиват от лъжливите си чувства. Затова именно ни плащат в злато и сребро. Какво каза Дон Октавио, нашия мъдър съдя, когато поискаха да затворят заведението? Не закачайте нашата славна курвенска майчица. Ето какво още каза, и то публично. Докато у нас има белетристика, която да насажда толкова фалшиви чувства в живота, ние няма да минем без Селестина. Точно тъй рече. Няма да минем. Какво значи това според теб? Значи, че се намирам под закрилата на държавата. Мислиш ли, че държавата би ме взела под своята закрила, ако върших нещо непристойно? Тук аз не търгувам с души, ясно ли ти? Не продавам женички, които в сърцето си бленуват за някой друг. Такива съкровище мое, нашите клиенти си имат и вкъщи. А сега си вдигай парцалите и изчезвай!
Това е преднамерено. Умишлено. Вие всички сте се наговорили отпреди. Да, смешно е. Аз съм смешен човек. Знам, че съм смешен човек. Но нима хората трябва да бъдат наказвани, задето са смешни. Щом съм смешен, присмивай ми се, смей ми се в очите. Идвайте в дома ми да обядвате, пийте виното ми и ме ругайте. Заслужавам го. Но да изтръгвате гръдта на смешния човек. Да изтръгвате сърцето му, да го хвърляте в краката си и да го тъпчете. Това не са да речеш разбойници. Това са все почтени хора. Все приятели на Харита Игнатиевна. Не, всички сте от една шайка. Поддържате се, но да знаете Харита Игнатиевна. И най-кроткият човек може да бъде вбесен. Не всички престъпници са злодеи. Един кротък човек може да се реши на престъпление. Щом като на мен сега ми остава само или да се обеся от срам и отчаяние, или да си отмъстя, то аз ще си отмъстя. Сега не знам, що е ни страх, ни закон, ни милост. Души ме само люта злоба и жажда за мъст. Аз ще си отмъщавам на всеки един от тях. На всеки един. Докато не ме убият и мен самия. Стани! Стани, когато говориш с учител! Ставай! Пиклювци, те ще научат как да живея. Да не мислите, че съм видяла по-малко зло от вас. Лицемерие, подлост, фалш! Какво виждат очите ви, освен разноцветни автомобили? Златни дрънкулки и ослепителни парцали, от които ви се завива свят и ви текат розови слюнки. Новатори! Научили се да оправдават подлостта си с несъвършенствата на света. Племе от малки паразити, приспособени да смучат кръв. Морални нищожества! Марш навън от моя дом! Вините! Ти? Ти какво си решил? Че можеш да ме смажеш? За какъв се имаш? За малък Наполеон? Гений на злото? Плюя на мизерните ви дребни душички. Марш навън от моя дом! Веднага! Иначе ще викам. Ще викам, докато не спукам тъпънчетата на съседите. Ще изпочупя всички прозорци. Ще пусна гъста и ще подпаля цялата къща. Марш навън от моя дом. Извършете си сополите, преди да започнете бой с жена, която може да ви бъде майка. Познаваме се. Страшно се познаваме. Ела, вика подофицерът. Ела, ако обичаш генерал Ръченица, да видиш върху гроба на кого ще играеш тая нощ, че като видиш по-мъжки да играеш, защото женско ще лежи отдолу. Ела, вика и ме води в учителската. Запознай се, вика госпожице, с нашия генерал Ръченица. А тя ме погледна и ми плю в лицето. Не мога, викам, господин подофицер. Разрешете да се вървя. Ние се познаваме. Познавате се, вика. Стой, не мърдай твоята мамица. Откъде се познавате? От един град сме, викам, господин подофицер. От Бяла Слатина. Комшии сме, расли сме заедно. Годеница ни викаха. А, вика, годеница си имала, криеш от началството. И я, вика, да вземем да ви оженим. Аз поп ще ви бъда. Венчая царава Божия Йото и рабиня Божия. Как се казваш, вика? А тя не отговаря. Елка казвам. Елка Томова се казва. Тъй ли, вика подофицерът и се хили в лицето ѝ. Значи ти си била Елка Томова. Вишиската. Тето рече се държала из околията. Ще науча аз как се виси. Ама най-напред да свършим със сватбата. Строй се, вика на взвода и ни изкарва в коридора. Айде сега, вика Йото. Да видим как ще изкараш първата нощ с булката. А то сред ден. Съблечете ги, вика. И ни съблякох. Ей, тука, вика, под портрета на негово величество, да види как се обичат неговите поданици.
и се смее. И войниците се смеят и ме подиграват и дюдюкат. Айде, вика, той като не може, ние да му свършим работата. И я повлякоха по стаите и... Аз го убих. Бях на пост през нощта. Влязох в учителската стая и... го заклах. Вземете го! И тя каза това с такъв тон, придружи го с такъв поглед. О, Емилия, затова ли прекрачи границите на своя пол? Затова ли тъй страстно се бори за прекрасното име на славна британска жена? Та горделивата сграда на твоята чест да рухне пред възвишената добродетел на една беззащитна гражданска жена? Не, горда нещастнице, не! Аз също имам сили да се откажа! Скри се в дупката си ти, нежна страдаща жена. Отлетете сладки, златни образи на любовта. Ти, великодушие, бъди сега единствен мой водач. Тази любеща девойка ще бъде погубена, ако Милфорд не разкрие своите домогвания и не угасне в сърцето на княза. Свършено е. Отстранена е страшната пречка. Скъсани са всички връзки между мен и княза. Изтръгната е от сърцето ми тази бясна любов. Хвърлям се в твоите прегръдки, добродетел. Приеми своята разкаяна дъщеря Емилия. О, колко добре ми е така. Как изведнъж се почувствах. Тъй лека, тъй възвисена. Царствено. Като залязващо слънце ще сляза днес от престола на моето величие. Великолепието ми ще умре заедно с любовта ми. И нищо друго, освен моето сърце, не ще ме последва в това гордо изгнание. Това трябва да стане веднага. Още сега, преди прелестите на този мил момък, да подновят кървавата борба в моето сърце. Мечтаеш, значи? И за какво мечтаеш, купачето? За тяло. За тяло? Тяло, значи? Тяло ли ти се е прищяло, а? А не ти ли е хубаво, че си жива? Че виждаш, че чуваш, че говориш, че се храниш? Носа си те на рамото, всеки ден те извеждам на разходка. Не ти ли стига, а? Ти забрави ли, че тежеше 1,2 кг, когато доктор Колин искаше да ми те върне? Дойде при мене в болницата и ми вика: годината свърши, експеримента също. Вземете си главата, ето ми подходящо кашонче. И аз в пачката се разревах и му викам: моля ви, докторе, не дейте! Лекарите не трябва да убиват хора, особено болни. Че каква болна е тя, вика ми? Тя няма никакви симптоми. Добре, здрави ли ги убивате? Ама, моля ви се, как здрава? Тя на практика не съществува. Това е просто една глава, вързана за системи, така че вземете си главата и си я погребете. Донесъл съм ви много подходящо кашонче. Тази глава е дъщеря ми, доктор. Това е всичко, което ми остана от малкото ми момиченце. Аз съм майка. Не ме докарвайте до отчаяние. Една отчаяна майка може да направи страшни неща. Чудовищни неща. Имате ли деца, доктор Колин? Имате ли деца?
От седлото на коня Петров се обръща към тълпата с реч. Как ще е, ако на мястото на общинската градинка издигнем американски небостъргач? Тълпата слуша и очевидно се съгласява. Петров си записва нещо в бележника. От тълпата излиза среден наръст човек и пита Петров какво си записва в бележника. Петров му отговаря, че това си е само негова работа. Средният наръст човек обаче не се отказва. От дума на дума и се скарват. Тълпата взима страната на средния наръст човек. И за да спаси живота си, Петров пришпорва коня и изчезва зад завоя. Поради липса на жертва, тълпата хваща средния наръст човек, откъсва му главата. От късната глава се търкаля по пода и стига до една канавка. След като удовлетворила страстите си, тълпата се разпръсва. Несъмнено всеки от нас се стреми към наслада, която е или полово удовлетворение, или да се натъпчем, или да се здобием с нещо. Единствено това, което не е наслада, води към безсмъртието. Всички водещи към безсмъртието системи в крайна сметка се свеждат до един въпрос. Винаги прави онова, което не искаш. Понеже на всеки човек винаги му се ще или да удовлетвори половите си щения, или да се натъпче, или да се здобие с нещо. Или всичко това взето заедно. Интересно е, че безсмъртието винаги е свързано със смъртта. Различните религиозни системи го разглеждат или като вечно блаженство, или като вечни мъки, или като вечно отсъствие на блаженство и на мъки. Прав е онзи, комуто Бог е дарил живота като съвършен подарък. Несъвършените подаръци са следните подаръци. Например, подаряваме на рожденника капачка за мастилница. А къде е самата мастилница? Или пък му подаряваме мастилница с капачка. А къде е писалището, на което ще сложим мастилницата? Но ако човекът вече си има писалище, мастилницата ще е чудесен подарък. И ако човекът вече си има и мастилница, можем да му подарим капачка и тя ще е съвършен подарък. Винаги съвършени подаръци са украшенията за голо тяло. Сиреч, пръстени, гривни, огърлици. Стига, разбира се, човека на когото ги подаряваме да разполага с всичките си крайници. Или подаръци като, например, пръчица. На единия край, на която има топченце, а на другия дървено купче. Такава пръчица можеш да си я държиш, а можеш и да си я сложиш където си искаш. Тя не става за нищо друго. Имам един червенокост човек, който няма очи и уши. Той няма и коса, така че червенокос му го нарекли условно. Той не можел да говори, защото няма уста и нос. Даже ръце и крака няма. Той няма гръб и корем и гръбнак и никакви вътрешности няма. Нищо няма. Така че изобщо не можел да се разбере за кого става въпрос. А най-добре, повече изобщо да не говорим за него. Много е трудно да се каже нещо за Пушкин на хора, които не знаят нищо за него. Пушкин е велик поет. Наполеон не е толкова велик, колкото е велик Пушкин. Бисмарк е нищо в сравнение с Пушкин. Александър първи, втори и трети са нищожества в сравнение с Пушкин. Въобще в сравнение с Пушкин всички са нищожества. Единствено сравнение с Гогол, нищожество е Пушкин. Затова, вместо да ви говоря за Пушкин, по-добре да ви кажа нещо за Гогол. Обаче Гогол е толкова велик, че за него изобщо не може да се говори. Така че все пак ще ви говоря за Пушкин. Но след Гогол да се говори за Пушкин е тъпо, а за Гогол не може да се говори, така че по-добре да не говоря нищо за никого. Един човек гонеше друг. Докато този, който бягаше, на свой ред гонеше трети. Който без да знае, че го гонят, всъщност си вървеше бавно по улицата. Колков го заболя ръката и той тръгна към лечебницата. По пътя го заболя и другата ръка. От болка Колков седна на тротуара и реши да не ходи никъде. Минувачите минаваха покрай него и не му обръщаха внимание. Само едно куче дойде до Колков, подуши го,
Вдигна задния си крак и го опръска в лицето с кучешката си гадост. Колков побесня, скочи и с всичка сила изрита кучето в корема. Кучето заквича жално и запълзя под тротуара, като си влачеше задните крака. Някаква дама се нахвърли върху Колков и когато Колков се опита да я отблъсне, се вкопчи в ръкава му и се развика за милиция. Поради болните си ръце, Колков не можеше да се откопчи от дамата и само се мъчеше да я заплюе в лицето. Успя да го направи 4 пъти. И дамата, стиснала оплютите си очи, се разквича на възбок. Около тях вече се събираше тълпа. Хората стояха, гледаха тъпо и от време на време изразяваха съчувствието си към Колков. Падай се на тая! Така и се пада! Каза един як мъж с кафяво сако и зачегърта въздуха с кривите си пръсти с черни ногти. Ха! На госпожа ще ми се прави! Каза муцунеста селенка, докато завързваше кърпата под брадичката си. През това време Колков успя да удари дамата с коляно доста под корема. Дамата писна, отскочи от Колков и се преви на две от ужасна болка. Хубаво е бухна! Точно където трябваше, каза мъжът с черните ногти. А Колков, щом се отърва от дамата, бързо тръгна по тротуара. Щом стигна до Загородни проспект обаче, внезапно спря. Беше забравил за какво е излязал от къщи. Господи, на къде бях тръгнал? Заговори си сам Колков и заоглежда очудено минувачите. Минувачите също гледаха Колков очудено. Едно старче го подмина. И току се обръщаше да го види, докато не падне и не си разкървави старческата физиономия. Това развесели Колков. Той се разсмя високо и тръгна по Загородни проспект. Една баба имала само 4 зъба. 3 горе и 1 долу. Не можела да дърче с тях. Всъщност изобщо не й трябвали. И бабата решила да си извади всичките зъби и да си сложи на долната челюст тирбушон, а на горната малки щипци. Бабата пиела мастило, ядяла цвекло и си бършала ушите с кибритени клечки. Бабата имала 4 заека, 3 горе и 1 долу. Бабата ги ловяла и ги слагала в тесни клетки. Зайците плачели и си чешели ушите с задните си крака. Зайците пиели мастило и ядяли цвекло. Пиели зайците мастило и ядяли цвекло. Е! Казах още веднъж треперлив глас. Плахът наведе глава на другата страна и все така продължаваше да ме гледа. Ама какво искаш? Казах отчаяно. Нищо, каза плахът високо и ясно. Отиде, седна до печката и ми каза. Обичам да е топличко, а долу в мазето е страшен студ. Андрей Иванович се изплю в чашата с вода. Водата почерня. Андрей Иванович присви очи и се вгледа внимателно. Водата в чашата беше много черна. Сърцето на Андрей Иванович се разтупка. През това време кучето на Андрей Иванович се събуди. Андрей Иванович отиде до прозореца и се замисли. Изведнъж нещо голямо и тъмно прелетя покрай Андрей Иванович и излетя през прозореца. Кучето на Андрей Иванович излетя и кацна като гарга на къщата на отсрещния покрив. Андрей Иванович клекна и започна да вие. Дотича другаря Папагалски. Какво вие? Болен ли сте? Андрей Иванович мълчеше и търкаше лицето си с сърце. Андрей Иванович погледна чашата и каза, какво сте си налели? Не знае. Андрей Иванович отиде до чашата. Взе я, изля я. И на душата му стана светло. Един ден Андрей Василевич си изгуби часовника на улицата. Скоро след това умря. Баща му, гърба възрастен човек, цяла нощ седя с цилиндъра си на главата и стиснал здраво в лявата си ръка малко бастунче с вита дръжка.
Различни мисли минаваха през ума му, включително и че животът е ковачница. Бащата на Андрей Василевич, Григорий Антонович, всъщност Василий Антонович, погледна Мария Михайловна и я нарече своя властелинка. Тя пък мълчаливо и с надежда гледаше напред и нагоре. Тогава дърте гърбушко Василий Антонович реши да си унищожи гърбицата. За тази цел Василий Антонович се вдигна и отиде при професор Мамаев. Професор Мамаев се грееше в градината и четеше книга. На всичките молби на Василий Антонович, професор Мамаев отговаряше само спокойно. Тогава Василий Антонович се успокои и отиде да легне в хирургията. Операцията започна, но не завърши успешно, защото едната медицинска сестра си беше турила пред лицето, нос на кърпа на квадрати, нищо не виеше и не можеше да подава инструментите. А санитарят, той се беше обвързал носа и устата, не можеше да диша. Към края на операцията започна да се задушава и падна мъртъв на пода. Но това не беше най-неприятното. В суматохата професор Мамаев забрави да махне чаршаф от пациента и вместо гърбицата му отряза нещо друго. Най-вероятно тила. Гърбицата само я поощрака малко с хирургическите ножици. Василий Антонович се прибра вкъщи и не можа да се успокои, докато не нахлуха испанците и не отсякоха тила на готвачката Андрюшка. Тогава Василий Антонович се успокои и отиде при друг доктор, който бързо му махна гърбицата. След това всичко е много просто. Мария Михайловна се разведе с Василий Антонович и се омъжи за Бубнов. Бубнов не обичаше новата си жена. Щом тя излезеше, той си купуваше нова шапка и непрекъснато поздравяваше комшийката Анна Моисеевна. Внезапно обаче Анна Моисеевна се счупи зъба. Тя отвори широко уста от болка и Бубнов се замисли за биографията си. Бащата на Бубнов казваше се Фъй. Той обикна майката на Бубнов, която се казваше Хню, докато тя седеше на една готварска печка и береше гъбите, растящи около нея. Но Фъй неочаквано каза така. Хню, искам да си родим Бубнов. Бубнов? Да, Бубнов. Точно така, ваше сиятелство, отвърна Фъй. Хню и Фъй седнаха един до друг и започнаха да си мислят разни смешни неща. И много дълго се смяха. Накрая Хню роди Бубнов. Веднъж Орлов прияде грухан грах и умря. А Крилов, като разбра това, също умря. А Спиридонов си умря самичък. А жената на Спиридонов падна от бюфета и умря. А децата на Спиридонов се удавиха в езерото. А бабата на Спиридонов се пропи и тръгна да проси. А Михайлов престана да се реши и хвана краска. А Круглов нарисува дама с бич в ръка и се побърка. А Перехрестов получи с пощенски запис 400 рубли и толкова се вирна носа, че го уволниха. Свестни хора пък не могат да се оправят с живота. В далечно кралство живеел един принц, страшен пияница. А жена му точно обратното, не пила дори чай, само вода и мляко. А принцът пиел водка и вино, но не и мляко. Жената на този принц също си пивала водка, но с кришно. А принцът бил безсрамник и не го криел. Не пия мляко, а водка, заявявал той. Жена му тихо малко изкарала изпод полите си малко шишенце и хох, гъвратвала се. Да беше дала и на мен, казва принцът. А, ма той за мен не стига, отвърнала принцесата. Ах ти, студенокръвно животно, рекал принцът и при тези думи заблъскал главата на жена си у пола. Блъскал я. И жена му седи на пола с окървавен нос и плаче. Тогава принцът се загърнал в мантията си и се качил в кулата. Там той държал клетка. Принцът, видите ли, си гледал кокошки. Та качил се принцът в кулата, а там кокошките реват, крещят, викат, искат да ядат. Една кокошка даже ръмжала. Я мог да не ти избия зъбите, рекал принцът, а кокошката продължава да ръмжи. Да видите ли, значи, кокошките в кулата ръмжат. Принцът, видите ли, псува на майка, а принцесата лежи на пода с окървавен нос. Истински Содом. Когато види човек, ми се дощава да го ударя в зъбите. Толкова е приятно да удреш хората в зъбите. Седя си в стаята и не правя нищо. Ето, някой ми идва на гости. Чука на вратата, казвам влезте.
Човекът влиза и казва: здравейте, много се радвам, че ви заварих вкъщи. А аз го фръсвам между зъбите и след това го удрям в чатала. Човекът пада по очи в страшни болки, а аз стока по очите. Не канеш ли ми идваш, а? Или пък така. Предлагам на госта чай. Гостът се съгласява. Сяда на масата, пие чай и започва да разказва нещо. Правя се, че го слушам с голям интерес. Кимам, ахкам, кокоря се удивено и се смея. Полъскан от вниманието ми, гостът се разпалва все повече и повече. Наливам чашата с вряла вода догоре и я лисвам в физиономията му. Гостът скача, хваща се за лицето, а аз му казвам: няма вече в душата ми добродетел, махайте се! И го изблъсквам навън. Така започва гладът. Събудиш си се бодър сутрин и първо идва слабостта. След това идва скуката. След това идва загубата на здравия разум. След това, какво идва? Ужасът! Калугин заспа и му се пристани сън, че кречи в храстите, а покрай храстите минава милиционер. Калугин се събуди, почеса се по устата и пак заспа. И пак му се пристани сън, че в храстите кречи милиционер и той минава оттам. Калугин се събуди, сложи вестник под главата си, за да не лигави възглавницата, и пак заспа. И пак му се пристани сън, че вклечи в храстите, а в храстите покрай храстите минава милиционер. Калугин се събуди, смени вестника и пак заспа. И пак му се пристани сън, че кричи зад милиционер, а покрай тях минават храсти. Калугин изкрещя, скочи от кревата, но повече не се събуди. Спа 4 дни и 4 нощи. На петия ден се събуди, но беше толкова отслабнал, че се наложи да си завърже бутушите с върви, за да не му се изхлъзят от краката. Хлебарницата, където обикновено си купуваше пшеничен хляб, не го познаха. И вместо това му дадоха смесен, сръжено брашно. А санитарната комисия, когато мина на оглед, обяви Калугин за антисанитарен и негоден за нищо. И нареди на домоуправителя да го изхвърлят в кофите. Сгънаха го на две и го изхвърлиха на буклука. На веселба поканих аз безброй приятели у нас. За предстоящия голяй забърках сладък пухкав пай. Ухай паят ми на крем. Точно вкусно е. Къде сте този? Колко бавно времето тече, отчупих си едно парче! Придърпах стола след това към още топлата трама! Прииждат гостите, ха-ха, от пая няма и следа! Задавих се с овчи кокъл. Колков седна на мекото кресло и веднага щом седна заспа. Заспа седна, а се събуди легна в ковчег. Веднага разбра, че лежи в ковчег. Обзе го хладен ужас, огледа се наоколо и навсякъде видя цветя. Цветя в кошници, букети, завързани с лентички. Венци от цветя и просто цветя. Погребват ме. Помисли си ужасен Кулаков. И изведнъж изпита гордост, че един нищо и никакъв човек като него погребва толкова богато и с толкова много цветя. Задавих се с овче кокъл. Хванаха ме под мишниците и ме вдигнаха от масата. Замислих се. Една мишка бягаше. Иване гонеше дълга тояга. От прозореца надничаше любопитна бабичка. Докато минаваше покрай нея, Иване перна с тоягата през муцуната. Една бабичка поради прекаленото си любопитство падна през прозореца и се приби. През прозореца се наведе и друга бабичка и почна да гледа онази, която беше паднала долу. Но поради прекаленото си любопитство също падна през прозореца и се приби. После падна трета бабичка. После четвърта.
После пета. Когато падна шестата, бабичка ми умръзна да ги гледам и тръгнах към Малцевски пазар, където на някакъв слепец му били подарили шарен шал. Тук в тази книга е написано за желанията наши и за тяхното изпълнение. Прочети тази книга и ти ще разбереш колко суетни са нашите желания. Ти също така ще разбереш колко леко е да се изпълни желанието на друг и колко трудно е да се изпълни желанието твое. Надяваш, много тържествено си почнал да говориш. Като някакъв индиански вожд си. За тази книга да се говори трябва тържествено. Аз дори когато мисля за нея свалям шапка. А ръцете миеш ли си преди да я пипнеш? Ръцете трябва да си мият. Ти по-добре и краката си изми, за всеки случай. Това е ужасно грубо. И каква е тази книга? Названието на тази книга е тайнствено. Нарича се тази книга Малгил! Господи, какво стана, Петърсен? Какво стана, Макаров? Къде съм? Къде си, Петърсен? Не те виждам! Ти къде си? Аз не те виждам! Какво да правим? Чуваш ли ме, Петърсен? Чувам, обаче не разбирам какво става, какви са тези кълба! Ти можеш ли да се движиш? Макаров, какви са тези кълба? Какви кълба? Пуснете ме! Пуснете ме! Макаров! Постепенно човек изгубва своята форма и става кълбо. И станал кълбо, човек изгубва всичките си желания. Един древничък човек си каза: съгласен съм на всичко, само да бъда малко по-висок. И щом изрекал тези думи, пред него се появила една вълшебница. Казвайте, казва вълшебницата. А той само стоял и мълчал, нищо не могъл да каже от страх. И след това вълшебницата изчезнала. Човека се разридал и започнал да си гризе ногтите. Първо си изгризал ногтите на ръцете, а след това и ногтите на краката. Замисли се върху тази баса наблюдателю и ще стане много гадно. Имало едно време една четирикрака врана. Всъщност тя имала пет крака, но това не е толкова важно. Един ден четирикраката врана си купила кафе и си рекла: добре де, купих си кафе, какво да правя сега с него? Не щеше точно тогава оттам минавала лисицата. Видяла враната и викнала: ей, викнала й, врано тъпа! А враната й викнала: ти си врана тъпа! А лисицата й викнала: сама си го каза! Сама си го каза! Враната много се ядосала и си разлала кафето. Лисицата побягнала. Тогава враната слязла на земята и си отишла на четирите, по-точно на петте си крака, към тъпата си къща. След чиничката на Влади се завихреше снежец. Спускайки се, Влади подкоси един ловец. Ето, и ловец, и Влади на шината се крепят и по стръмното летят. Както шемето летяха, върху куче налетяха. Ето, куче и ловец и Влади на шината се крепят и по стръмното летят. Както шемето летяха, на лисица налетяха. Гледай ти, лиса, куче и ловец и Влади на шината се крепят и по стръмното летят. Както шемето летяха, върху заек налетяха. Ето, заек, лиса, куче и ловец и Влади на шината се крепят и по стръмното летят. Както шемето летяха, на стръвница налетяха.
Защо? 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 Готвачът и тримата помагачи. Готвачът и тримата помагачи. Готвачът и тримата помагача. Изкочената снуват? Защо? Свинята и трите прасенца скачат. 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 Търчат през глава, квичат.